Gamer Maniacci, аз съм Кирто Мейдена. Играем играта Gears of War 4. В момента сме на акт 4, chapter 4. Как се получи от две четворки? Като казвам акт, означава, че сме... Така, само да погледна нещо. Играеме на difficulty или трудност нормал, нормална и на опции малко над medium, над средните. Така. И си продължаваме напреде. Като следващо още издирваме майката на тази от, как се казваш, само да видя, на Кейт, дето ни е в отряда, която беше отвлечена от едно от съществата. Извънземните същества, които приличат на пая, крак и нещо друго, няма представя какво. И сега издирваме. Разбира се, успяхме да спаса баща ми, който е типичният герой от всички други части на поредицата. Какво друго? Е, това е сега. Време за екшен. Тук сме в някакво мега гигантските зъбни колела, дето трябваше да ги отблокираме. Половината успяхме да ги отблокираме, само че там, като гледам, пак май не се въртат хубаво, да. Значи имам още работа. Като казвам в началото так, това означава, че сме екшен или в... Така. Действие, както искате да го наричате. Акт, действие, екшън и така нататък. Смятам, че всички знаете какво е. Който не знае, вече знае. Така, всяка трябва да минаме. Между другото не е срамно човек да не знае нещо. Човек се учи докато е жив, така че... Трябва да се окей с това нещо. Така. Явно тук някъде. Не. Поправ се. То ми е показано, аз тичам в обратната посока. Да? Добре, идвам. Аз това голямо оръжие мисля да го първа, защото има много малко патрони. Само ми тежи като да. Ай, също трябва... А, не. Ще кажа, също трябва го метна зре. Е, сак ми кай пак, че не стоя. А, тръгна. Ще кажа, той е... Елевейтор или асансьор е някакъв невероятен. Ви, попадна. Яко с уст. Плюс един крак. Ей... Това не е добре, верно. Некви същества има отгоре. Лили, какво са тука? The fucking nest. Това направо не е гнездото ми, не мога да не представя какво точно. Но е бъкано с гадове, сигура. Гадаме там какво има. Умряли войничета, а? Фасал. Кое е така? Да съм животно, вика. О, това от това гадния рак. Ръкообразното.
Как ми стръска. Ей, бързо, бързо, момчета. Тръсаха ме лошо. А, то път ще стане много... Уби ме по най-жестокия начин. Направо се набутах в ръцете. Беше много тъпо това, между другото. Голяма простатика сторих, но както и да е. Сега ще го имаме на предвид. Да не му се бутаме. Е, разбрахме, че тук не е заданието на предема. Ей, го е и до то. Този път не имате мия номер, купи си. Доста бой взял това. Това пък по... Пак ми се тъска. Лошо. Много лошо. Лошо, лошо, много лошо. Бързо поставя. Да вземе патрони. То няма да ни заради голямо... А, заради малко. Малко да има ске, се прекриваме. Ей, как го целна нашия човек. Жив ли въобще? Да. Също ако не е жив, няма как да продължиме да е. Ей, стрелях по нам. По мой човек. Такия не може да ги разстреляме във въздуха, бе. Явно не. Е, не сега точно, бе. Успяхме, бе. Да, но това не е добра. Yes. Не. Газ, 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 напред. Е, винаги като тако. Давай, давай. И пак. Давайте. Не, не. Бързо, бързо, нека да ми помогна, хора. Бегайте оттам, бегайте. Браво, бе. Разбихме го. Е, веднъж и мене ме разби, да, като ме убина. Сега случва се. Беше за страничък, между другото. Поне на мене ми се видя труден. Не, всъщност не беше толкова труден, колкото аз се прецаках сам. В един момент това няма смисъл, въобще да го ползвам малко да се поиграваме, да порежем. Е, тук няма нищо за нас, аз някоя друга граната гледам на намера, ама няма. Добре, даваме напред. Така. Okay, now to find another way to the top. Yeah, which means we have to head outside.
Oh, yeah, sure, another wop. Oh, that was sarcasm, by the way. Нямам представа какво са тука, само че, освен че има патрони, ама. Еми, може ли има нещо вътре, което да не нападне после в гръв, така че... Това мисъл направо, вау. Да, видяха, че са два свича, така че нека бъде... Нека някой да дойде, да помогна така. Бо, къде се намирам, не имам никога представа. Нещо като лъсъл. Трябва да минеме, да разбрах. Ма хубаво да го спреме точно когато... А, така. Е, не е тука, бе. Бре, не става, бе. А, става. Накрая. Така. Значи това е 550 патрона, така ли така ли да... Тук таковаме това колко му е максимално 30, много малко. Значи това няма голямо значение, къде ще го натиснете. Така ли е, че в един момент ще спре. Нека ме препукал там. До там си въртой. И ти? Капитанче, което... Ей, отзади има още един капитан. Ей, ме не са толкова близко. Той ме разбил там. Аз ще се взема в това. Е, не мога да го удара то. Стига, бе. Ей, накрая го разбих. Това е прекалено едро да му направя комбо с автомат. За да го нарежа беше малко трудно. Даже май беше невъзможничко, най-де. Тук повидех. Патрони. Ще му взема картечницата на това. Има и гранатка, явно. И тук има... Не, това не е. Не ни трябва. Тук има още патрони. Тук има ли нещо за нас? На което пак не има. Добре, претичваме.
Да видим какво се случва тук. Няма нищо тук, добре. Граната. И то от тези, дето не съм ги пробвал. Да я взема ли се чудо? Като гледам, май не става. Е, шоквейв, някаква гранатка, това, което... Която не че е лоша, но едва ли е много ефективно. Май пробвахме така, я да видим тук един войник, мога да има медальон, не. Добре, да ме направя тогава. А така, давай. Бега, какво става? Помислих, че ни спреха ток. Ама как точно? Опа, я тук. Не. Маркус, how many years did you say were trapped in this dam? A few dozen. At least that's what I was told. Yeah, it seems like there might have been more than that. It wouldn't surprise me. Yeah, it's an American machine. Medallion. That sounds good. Явам самите медалони, явно че не са на често, но все пак ако не търсиш няма как ги намерим, нали? Това е логично. Тук нали бяхме вътре? Бяхме, да. Така. Тук е да има какво стана. Каква е работата? Гранатки, това е добре. Ого, тук има яко муниции, което значи, че ще влизаме в яка битка. Това е истината. Какво е това? Окей, looks fine. Или просто ще трябва да минеме. Те тия вериги сами ги смачкват като капанен па. От време на време те претичат тия. Свършиха патроните. А и всъщност колкото ни помагат тия вериги, нали, като ги удрят, толкова ни пречи, защото като стреляме се предвижат и... А и самите ние мога да се предсакаме като минаваме. Ето, сега пред шок. Тук ще е доста трудно. Тук явно ще се спавам постоянно, докато ние не тръгнем да минаваме напред. Не виждам иначе какъв е замисъл. Просто за да ни затруднат. А, не успяхме.
Трябва просто много да внимаваме, че става мазъл тук. Сега, кой е движението? О, пауза, малко ще да ме прегълзат. Та тук мога да има някъде артефакти, само че няма как да ги вземе. Значи няма, но е по-трудно. Бара ще чакаме да ги видим до сега. А няма да си играем да ни убият. Да, видим, тук има нещо за нас, не. Опа, тук има една врата. Тук какво? Патрони. И един някакви артефакти. Добре. Взимаме голямото оръжие. The fucking big gun. И разбиваме вратицата. Не, не разбиваме. Тук минаваме. Елеган. Газ. Тук не мога да се крием едно. Тя да мога да се мърда. Аз това оръжие не мога да разбера. Това му е. Цаката. Ей, то как го затиснаха наистина. А моите хора къде се крият? Ей, те са хитри, бе, чука. Само скрътата пак син там. Не, момчета да тук. Граната ли не имаме, спокойно. Това беше идеално. Върто, видях, че си замаян, сега ще цела. И ти прекърта болт. А, така? Ей, какво съм? Някакво капитанче беше това. Ей, мога да мина тука. А защо? Тука нещо има ли? Какво съм? А то па се затвори от тази страна, само тук мога се минава. И не ми казвате, че не мога да изземе сега. А мога. Кой си ти, бе? За малко, но не му стана номера. Па, не може да го взривя докато идва, бе. Трябва да пробваме. И пак има на мен. То ти е да ни помага, окей. Аре, то няма ли да умре, бе, брат, човек? Е, бати ги животното. То не е човек, а умре. Не, страши, там има някой, има както и бе. Явно съм се объркал, може би. Вече сме го убили. Тото па няма патрони за клони.
Тук трябва да внимаваме. Last one's down. All right, let's find a way out of here. Oh, keep going up. That's progress, right? Up is good. Get to the top of this dam if it kills us. So I found took it by us. You know what I mean. Добре, окей. Okay. Ха, много яко са го направили тия вериги, наистина. Брутално. Това е, че разбрах, че зарежда всички оръжия, така че без пищака, ле. Ле. Ле, иска така. Така, газ нагоре. Така, някакви... Телефонче са работи. Тъй, ако не ни нападнат, те не ема, айде. Няма да ги стрелям. Ще не виждам някой. Какая лодница? Опа, чекпоинт. Дайте момчета. Един съм момент, където има чекпоинтове и продължи. В смисъл, които продължават по-дълго, се получават малки лагове. Иначе играта си върви добре горе-долу. За тези си настройки е идеално. Аха, какво правим? Това падна. Скачваме върху турбината. Маската се оказа най-смела. Да, изи, много лесно. Ей, как се скачихме добре в последния момент. Обаче се разделихме, няма значение, не? Дядката не се предава нищо на 190 години. Е, не е на 110, но я съм нека на към 55-60. И готвения снайпер. Колко патрона има за него? 6, много малко. Си върна нашето оръжие. Той замина. Той е лък.
Той е слък, искам да кажа. Той е лък. Ето там. Сигурен слък. Може би втория слък, не съм сигурен. Да. Тук трябва да се занимаваш от един изстрел и си оттам. Ха, той се взриви сам. Май, не. Ей, ама аз го взриви. Ми помогна на... тук постана, мога да мина. Ще са ранени двамата. Yes. Ооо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 v Поста тука. С кой изстреля тази гад? Тук може ли се попрекриеме нещо? Не. Тук па има? Снайпер не ви трябва. Ей, оцелиха. Аз ще спасава човек. Ей, ги пими. А, не, тия са гадни. Има и снайпери сгоре, ме. Не, бързо. Ей, пак ни мене, бе. Момчета, бързо ще гепи някой от нас, бе. Той стреча, не знам дали от тия, дето яде. Трябва да се застраховам. Яко повърши там. Стига, бе. Тук на снайпери са това. Пахме цели. Айде, момчета. Спокойно, спокойно. Но тук си върто. Абсолютно. Някой рани хладна. А, не съм. Всичко окей. Просто се подведох по мази звезда от предадето ни. Показва на къде трябва да бегаме. Чу се снайпер да го сме, нали, за гранато меч, за... Да. За лъка, ме само 6 патрони има той. Ще гледаме тук какво има. Мога да има някъде нещо, някой друг артефакт, само да не падна долу, ще видим артефакти тога. Добре, газ напред да видим. Тук трябва да има един минимум слот, даже двама. Ако не се лъжи, не съм сигурен. Еми сега имаме 10, което не е малко. Лъка е доста добър между другото. И снайпер е хубав, ама е малко патрони. 30 патрона са за никъде. Така че... Това е положението. Влизаме...
мега яката структура. Някакви... И аз се знам какво е. Явно вътре самата машина, деца за мите колела. Най-вероятно. А как и да е, но смятам да справим до тук с клипа и... Така, ако ви е харесал, знаете, мен е Кирато Мейден, а бай за сега.